ако малко по-безшумно, може да минаваме и на някоя дискотека снимат като не лошо. Мисля да му слагам светодиод един и да мигнем горе на гъбата за стадиона. Да видим как ще реагират. Бари, виж, ело. Летящ ли дисоцииран обект? Точно. Обаче лети, много малка батерия. И не знаем точно какъв е. Прилича на баба Ютията. И поведението му много не е подобно. 1 ампер батерия лети ти. Верно ли? Лети вече... Че то доста време, да. Трябва да пада всеки момент, да умира. Отиде на малка скорост. Ти за размивателни полети. Трябва да приберем насам, защото трябва. Оля, няма ток. Да. Качай го там.